Москва смята за сериозна заплаха за сигурността в региона на Балканите. Плановете за създаване на така наречената Косовска армия заявиха от Руското външно министерство. Щитаме създаването на армия на Косово, подкрепено от вълещи държави от НАТО, за сериозна заплаха за регионалната сигурност. Това е грубо нарушение на разпоредбите на резолюция 1244 на Съвета за сигурност на ОНЕ, която изисква демилитаризация на всякакви въоръжени групи косовски албанци, позволявайки присъствието изключително на многонационални контингенти в Косово, се казва в съобщението. Депутатите на парламента на самопровъзгласилата се Република Косово през октомври 2018 година с огромно мнозинство на първо четене приеха пакет от закони за преобразуването на въоръжените косовски сили в въоръжени сили. Представители на партията на националните младсинства, Сръбски списък, напуснаха съдебната зала преди гласуването. Премиерът на самопровозгласилата се република Косово Рамуш Харадинай заяви, че решението на Косовския парламент да създаде пълноправна армия е решаваща стъпка по пътя към НАТО. Сърбия, Русия, Китай, Израел, Иран, Испания, Гърция и редица други държави не признават самопровозгласената република Косово.